Здравейте, вие сте отново с Volleyball Explained подкаст. Наш гост днес е един голям волейболен фен от Пловдив, създател на Facebook групата Фенове на италианското волейболно първенство, голям привърженик не само на българския, италианския, но и на кубинския волейбол, а съвсем скоро той беше организатор на шампионат за аматьорски смесени мъже и жени отбори в Пловдив. Казвам добре дошъл на Атанас Карачански. Здравей, Наско, как си? Здрасти, Боги, благодаря ти за поканата, благодаря, че питаш. Радвам се, че се чуваме с теб. И първо искам да те поздравя, защото ти наистина направи Volleyball Explained много популярна страница, която е самия факт, че такива имена като треньори и играчи ти гостуват, е доказателство и се радвам, че именно българин е създател на тази страница. Ти наистина много разбираш, много се интересуваш този спорт навътре си в детайлите и се радвам, че предоставяш такава възможност хората да могат наистина са вътре в играта, не само нали, играта, разиграване, нещата, които виждаме по телевизията, но именно детайлите, тънкостите. И аз ти благодаря, разбира се. Всъщност, откъде идва твоята страст към волейбола? Кога се запали по спорта? Кога започна да гледаш някакъв такъв матч, примерно, който да си казал, ето от този матч започнах да гледам волейбол? Ами честно ти кажа, може би специално за спорт, още от детската градина. Много голям фен съм. Не просто обичам, а обожавам спорта, мога да кажа. Волейбол е по-такъв специфичен спорт. Него ми хареса по-късен етап, на може би 12-13 години, когато започнахме да играем в училище. И честно казвам, това е хубаво на волейбол, защото преспокойно на любителско ниво може да се играе смесено. И аз имам дори са ученици, които съм ги виждал наскоро и сами са ме виждали някъде до някои игрища открити в Пловдив. Примерно казват, ей, помниш едно време, като играхме, на някои момичета са ученички, как беше приятно и интересно. Защото безконтактен спорт, вече като пораствахме на по-така зрява възраст, наистина пак играем, няма никакъв проблем, защото си сам знаеш, то е безконтактен спорт, няма такава агресия, физически съприкосновения. И на любителски ниво преспокойно може да се играе. И наистина интелигентен спорт, красив спорт за интелигентни хора. А иначе първата ми голяма любов, като всяко момче предполагам, най-вече и в България, и в Европа, беше без съмнение футбола. Мечтах да бъда футболист, но често казвам, не съм някой талантлив или някога съм бил, но когато бях малко тренирах, може би бях на 10 години. Имах огромно желание, не спирах да бягам от един край до другия, но не се получиха нещата. След това спрях, може би към 13 годишен, в училище ме бяха видяли, нали, като по-висок за възрастта, поканиха ме да тренирам волейбол и хареса ми. И доста добре се получаваше, имаше интересна група, но нещо беше спряла някакси и нещата се разтуриха, може би около година, но наистина ми хареса спорта. Баскетбол ми е след футбола най-голямата така любов, чисто като отборен спорт. Но се интересувам от много видове спортове, индивидуални, колективни. Харесва ме. Любител съм и се радвам, че именно сега на тази възраст имаме възможност, дори хора, примерно като нас, които не са успяли поради една или много причини да станат спортисти. Не говорим за някакви амбиции, болни или някакви такива, защото има такива хора. Не, чисто любителски и успяваме да се организираме и да живеем именно емоции, както с този шампионат, за който примерно по-късно, по-детайлно ще обясня. Да изпитаме такива емоции като на професионалисти, защото ние се организираме, правим си събития и всичко, статистики дори, много неща. Всичко исках да бъде наистина като емоции от професионално естество. Всеки да почувства такова усещане. Между другото, ти ще разкажеш за смесените отбори, но аз имам спомен как ние четвърти-пети клас не просто играехме с и момичетата в училище, ние играехме срещу момичетата и отгоре на всичко те даже ни биеха от време на време, да не кажа, че те по-често ни биеха отколкото обратното. След това, нали, 6-7 клас ние вече попораснахме момчетата и вече нямаше такава опасност да ни бият, но в четвърти-пети клас си спомням, че редовно си ни биеха. Италианския волейбол, ако преминем натам като тема, кога си спомняш за първи път, че гледа мачове от Италия и кога всъщност се
възникна тази идея да създадеш групата, която събира немалка общност от фенове на италианския волейбол в България, конкретно във Фейсбук? Ами, първо, защото въпросът е свързан, защото не можа да го казва в предната ти част. Значи, волейбол, почвам да гледам, първите ми спомени мисли бяха 96-та, аз съм роден 86-та, тогава бях на 10 години, нали, олимпиадата в Атланта, нали, всички запомним какво генерация имахме, какво такъв страхотен отбор. Волейбол винаги сме били силни, този спорт наистина е хубав, покрай баща ми се запалих. То тогава, помниш, системата беше така, вече не е толкова атрактивна, но 3 гема по 15 точки, нали, трябва да вземеш ти да сервираш, да направиш точка, мачовете продължаваха по 3 часа, много изморителни за самите състезатели, както те споделят по своите подкастове, като съм слушал. И докато сега наистина, когато започна да тренирам 13, тогава бях сменили една система и я направих с сегашната до 25, всяка точка е грешка, е по-интересно. А волейбол за италианското, може би, късно беше, честно да ти кажа. Да, то не го и даваха тогава. Той сега да, не го дава. Това е болна тема, да. А 2012-та, мисля, че тогава го даваха и тогава започна да ги гледам. А преди това бях чел по сайтове и знаех, че е изключително популярно и това ми правеше впечатление, че е както такова е и като един вид, като, как да кажа, не като прякор, но така му се носи слава, че е волейбол, не е NBA, защото ние сме горди, че още дори от 70-те години има наши сънародници, неизбежно българи. 80-те години вече се популяризира изключително много покрай Хулио Веласко, Модена, и още от тогава, 90-те години, особено златния период, и доскоро, преди тези кризи глобални, които имаше и други проблеми, преспокойно всички отбори можеха да най-слабият да бие най-първия. А там такова ниво, че дори последен отбор, да кажем, разполага с национали от колко различни континента. Дори ми правиш впечатление, че във втора дивизия имаше именити играчи, дори и сега има. И самия факт, че, нали, могат да идат състезателите, да кажем, в Турция, в Русия, за много пари, там най-вече заради това се отива, в Полша, там вече, нали, любов. Докато в Италия наистина е чисто любов, като спорта, там е събрани най-големите звезди. И виждаш, че дори на италианците ме трудно да пробият. И тогава ги гледах редовно и ми харесваше, защото винаги имаш и българи, а и дори да нямаше, всеки един матч, без значение кои играят, беше наистина интересно. И когато 2015 година, ти тогава помниш, нали, България беше съдомакин на Европейското първенство с Италия и изключително голям подем имаше нашето общество към този спорт и реших да направя група, защото до 2015 май месец, когато свършва шампионата, се излъчваше редовно и реших да направя така група, която да събере само фенове на конкретно това първенство, защото предполагам, като съм гледал по други сайтове, форуми, има такива или в други групи, тази да бъде специализирана. За моя лош късмет, когато направих есента на 2015, почнах да кана хора, нали, бавно да се събира, защото знаех, че има интерес, но като никой не я знае. Но, уви, когато дойде свърши европейското средата на октомври, нямаше никаква информация, дали ще го излъчва, къде ще го излъчвах, търси какви ли не координати на телевизията, която ги излъчваше, само и само да питам, никаква информация не ми дадоха. Но за мое щастие тогава доста успяхме да гледаме линкове чрез интернет, имаше свободни и всеки един матч от кръга успяхме да го гледаме. И доста хора се включваха, беше интересно, всеки споделяше някакви снимки, които ви на дадени отбори или играчи в социалните мрежи. Аз, примерно, имам друг профил, един вид като резерва едно време, нали, когато започва Фейсбук, примерно съм си направил с някаква такава цел и него го изпълням, както ще го имам служебен, но в него съм харесал само страници на всички отбори и специализирани сайтове, защото като влезна да ми излеза на куп такава информация специализирана и споделям. И първата година наистина беше доста успешна, даже ме бяха потърсили от Меридиан матчите, тогава правиха такава с фенове и ми предложиха, нали, забелязваме, нали, че хубава група имаш, искаш да се включиш, да ти разказвам твоята история, такива неща. И аз ми стана приятно и с удоволствие разказах. Но, вие, като не сте излъчили шампионата, някакси
особено след следващия сезон, вече от самата италианска лига направи каналите платени и оставаха единствено само тези телевизионните, които са по Rai Sport. И някакси започна да спада интереса от гледна точка на, като нямаш така информация, не е както футбол, баскетбол, да знаеш, всяка събота, неделя е припълнена програмата и телевизиите. Някакси понамаля интереса, но аз винаги съм държал на хора, които наистина са сериозни и си подкрепят. Мен няма значение, ти сам виждаш, групата е 570 човека или колко, не ме блазни дали е 5000 или еди колко си, ако ще е 50 човека, но е, и да кажем 10 от тях да са активни, мен това ме радва, защото си на хората, които наистина да са отдадени, споделят, интересно ме коментират. Разбира се, не се получава и донес това, което ми беше основна цел, когато реших да направя групата, нали, да коментираме след всеки матч, какво сме видяли по телевизията, поради проста причина не ги излучват. Това ми е болна тема, защото толкова години пиша на някакви телевизии, които предполагаемо са спортни и излучват, но нали, някакви общи приказки, ако решат да отговорят все пак. Единствено, през 2019 за 6 месеца ги излъчваха, тогава Матей Казински се беше завърнал и беше доста добре, защото един вид, както имаше 4 години пауза, тогава всичко беше един вид като на куп. Гледахме събота и неделя срещи, даваха даже и по интернет, и то специално с българско участие, за което... Нали, да, различни мачове даваха тогава, това ми е спомена. Да, и успяхме да се запознаем с нашия общ приятел Калян Кюкчев, един много талантлив мач журналист, който го поканих. Бях му писал и нали, казах, много хубаво коментираш, ако искаш заповядай, в тая група е специализирана, говорим си за това и такива неща. Той се включи с радост, запознахме се, много приятен, възпитан младеж, много ерудиран. И даже някой път се слушал в някакви неща, които примерно съм му предлагал чисто нали, като телевизия да излъчват. Примерно, може би на теб не съм му казал, то финалният матч, когато беше през май месец, беше тогава играха Перуджа и Лубе и се реши всичко в пети матч. И му предложих, защото примерно коментираш с още един, както италианците, те коментират по двама. Примерно те имаха, имат и млада журналистка по чия неговите години, която тя е интересно и момче, момиче, двамата млади, талантливи. Да, те коментираха даже по спомен с Стани Мирон. Да, и се получи доста, да, точно. И се получи доста интересно. Това беше моя идея, му предложих и той я прие и се получи интересно. Уви, след този сезон спряха и донес не се излъчва, но беше интересно, защото по-еродирано ти сам виждаш сегашната ситуация, как е, имаш Фейсбук страници, Инстаграм, всичко виждаш в реално действие, не е както преди нали, национална телевизия. Примерно коментатора, какво ти сподели, ти примерно го приемаш като чиста монета, но сега ти в реално време получаваш, къде има една дума, повече информация, дари от теб, от тях, зависи какви сайтове следиш, кои играчи. Говоря конкретно за баскетбол, да, примерно и за волейбол, така и за който и да е друг спорт. Между другото... И наистина... Да, проблема с излъчването е много голям генерално според мен и той не е само в България. Мен лично обяснението ми за България, аз съм ти го казвал и преди в лични разговори, че за мен обяснението е, че вероятно правата не са евтини, да не кажа, че са скъпи, честно казано не съм наясно, а интереса явно пред телевизиите в България преценяват, че интереса не е достатъчно голям, за да могат да си позволят да ги... Да ги вземат тези права, въпреки че реално място в програмните на телевизията, аз съм убеден, че има предостатъчно, доколкото повечето телевизии дори имат повече от един канал. По отношение на излъчването, идеята ми е, че проблема е генерален и ние не просто търсим свободни линкове, защото не желаем да си платим, а защото и не можем да си платим, по проста причина, че като се изключи Rai Sport, който в България може да се гледа единствено по сателитно, освен с линк в интернет, мачовете се предават от платформата Eleven Sports, която ги предава само единствено за територията на Италия, което е пълен абсурд. Тоест, аз мога да бъда, което показва един генерален проблем с популярността на волейбол, с който между другото си говорихме в едно от предните издания на подкаста с Жоро Братоев, с Виктория Георгиева и с Тони Манолов, че някои хора сякаш нарочно се опитват да ограничават популярността на волейбола. Как е възможно италианското първенство да се предава в платформа, която си плащаш, за да гледаш само на територията на Италия? Това е не само загубени хора като зрители, а страшно много загубени финансови средства. Тъй като аз съм убеден, че
мисля, че 10 евро или нещо подобно е таксата на месец, в рамките на сезона това е нищо. Това са излиза типа около, примерно, от някакви 20 евроцента на матч, нали, даже по-малко вероятно, когато се борят всички матчове, които се предават, което е пълен абсурд. Но в крайна сметка те така са решили, така са преценили. За мен това не е резонно и ограничава възможността феновете извън Италия. Да не говорим, че в рамките на Италия Rai Sport предава в интернет пряко и в интернет, но тези линкове са ограничени също само за територията на Италия. Да, от тази година наистина Rai не ги излучва. Eleven е платен. Началото започваме доста добре, защото първо нашия приятел кубенец Рони Сорис, чрез неговата страница Cuban Spike излъчва, но най-вече е фокусиран, което е абсолютно нормално, мачовете на Лубе, защото там знаеш играчите. Това е подходяща тема, за да преминем към кубинския волейбол, между другото. Така че да. Това е много добър преход. Разкажи само повече да тази страза. Само да добър изречение искам да ти кажа за телевизиите. Наистина е обидно, примерно като българин, защото имаме, това е, говорим за най- за един от най-популярните спортове в България от 40-50 години. Имаме играчи, които играят на световно ниво, а те дори не се споменават по интернет. Примерно аз много харесвам баскетбола, но малко хора може би знаят, че дори повече от волейбола. Примерно за Везенков поделят, нали, казват колко точки е вкарал, но за Казински, да кажем, че е четвърти по резултатност общо в италианското първенство, пети по точки по сервис, Алекс Гроздан дълго беше втори по блокади. Примерно такива неща дори не ги споменат, което е тъжно. И друго е да гледаш всяка седмица, примерно българи или най-добрите от една лига, така се мотивираш. И мен това ми харесва на тази група, че без значение, има мъже, жени, момчета, момичета от 15 до 65, да кажем. Спорта наистина се харесва и от двата пола. Даже ме твърда, че жените гледат повече, не се интересуват повече, но уви като няма как да гледаш за нашите. А иначе за правата съм си говорил, но казва, че не са толкова скъпи, но казва, че няма такъв интерес. Според мен, ако се направи нещо, един вид като магазинно предаване, както преди ти правиш подкастове с Никола Мазоди и с Рони Сорис, ако не се направи нещо подобно, ще е интересно, защото примерно, да, почва матча, свършва матча, коментираш и да, но ако няма някакси да е навързано, както футболни предания, баскетболни или други магазинни предания, няма как да подръжаш интереса, а не можеш да имаш играчи, примерно Матей Казински на 36 години, продължава да прави невероятни неща. За мен няма лойка, примерно излъчваш спорт, футбол, окей, нали, най-много се котира в България, макар че сме много екологични. Обаче, то някакво да излучваш, ще започват прино главна новина, прино Левски ЦСКА, какво станало, а не се започва с малкото неща, които уви имаме. За мен наистина е странно и 5 години да не излучваш, постоянно има българи, той имена като Цветан Соколов, Матей Казински, които са световна класа и признати от всякъде. За жалост е така, резона причината според мен е изцяло от интереса. Сега честно казвам и ти си прав, че аз от гледна точка на финансите не съм запознат точно какво се иска като и с каква възможност, какви ресурси могат да отделят телевизиите, но наистина това е. Аз споменах между другото за кубинския волейбол, понеже ти освен фен на волейбол си специално фен на кубинския волейбол. Разкажи, моля те, малко по тази линия точно каква е връзката. Ами, чисто спорт на волейбола, няма никаква смисъл, нещо идеологично, защото не знаеш, има хора, които нали, ги идеализират там техните лидери с техните измислени революции и подобни неща. Може би за първи път, когато първите ми спомени бяха 2003-та, когато Световната лига започна така да се излуча в БНТ и гледахме редовно с съученици, сме коментирали, доста хора се вълнуваха. 2004-та играхме с Куба, мисля, че. Да, и тогава. 2004 или 2005 беше един от двата сезона беше. Беше ми интересно да ги гледам. В смисъл някак толкова. Даже не си спомням тогава, че примерно при жените са били толкова. Да, се едно колко добри са били примерно през 90-те. Мъжете наистина доста интересно. Играеха различно от съвсем другите, защото си спомням, тогава играехме често в финалната шестица и всички отбори имаха някакъв наистина такъв сходен стил, докато кубин се играха наистина по-нестандартно и в последствие 2007 периода до 2012 имаха един уникален отбор. Самия факт виждаш, Фредо Леон, Леао,
Хуан Торено тогава не беше, но той наистина неговата история е друга, но феноменален играч Симон. Наистина имаше една снимка, която си спомня много интересна, която беше качена. Примерно момчета, които играят примерно за 30 долара на матч и се готват за поредно си участие. И тогава за Вифредо Леон само на 15 години започнаха да пишат и беше интересно как е състезател толкова млад в такъв силен отбор. И ги гледах и наистина и по това време те бях, както се казва, след примерно дадена държава на човек, любим отбор на мнозина, защото тяхната цяла абсурдна система, ако решиш да напуснеш, 2 години те грози наказание, не можеш да имаш, ти спират спортните права. Те имат вътрешен шампионат, който е само 2 седмици, през другото време само тренират. Даже хора казват, че дори буквално спът в там волейболно училище в залите. И наистина феноменални успехи, защото при тях няма такива Data Project, такива скаутите, които използват програми, само листи химикал и такива състезатели, които само реално тяхното представяне беше през лятото, за такъв дълъг период се направиха и те, ако се бяха останали като отбор, мисля, че миналото десетилетие щяха да доминират. Ти сам помниш колко епичен беше матча 2010-та четвъртфинала с тях. Но наистина много интересен отбор и винаги са ми били интересни и са ги подкрепал. И последствие... Само като имена, като се изборят хора като Хуан Торена, Симон, Леао, Леон, то няма въобще и Разуело, Ернандес, Майкъл Санчес и те дори няма място за всичките буквално. Абсолютно. Самия факт, че примерно 2 години си наказан, примерно както беше Хуан Торена, Симон и след 2 години се връщаш. Нали, те през това време са тренирани, но само с тренировки знаеш, че е трудно. Аз съм ти казал, между другото, за Хуан Торена, че спомена ми е, че играха някаква контрола в София, обаче не си спомня коя година. Предполагам, че Хуан Торена е бил юноша бледен, примерно 2002-2003, примерно бил е на 17-18 години. И дали не бяха с Райдел Плей, който тогава беше кубинския диагонал, и си спомня, че съм ги виждал на Илиенци. В последствие, даже сега се замислих, че Вилфредо Леон съм го гледал на живо 2012 година на Световна лига в София. И това е всъщност... На същия матч бях и аз тогава и си спомням, че... За последно тогава мисля, че съм го гледал на живо. Да, имаш уникален скок и той до сега има и наистина феноменален играч. И ми стана интересно, те след 2012 започнаха един чувствителен спад. Сега имат доста талантлив футболист, се възраждат. Вече свободно мога да я подписва с отбори в чужбина. И сега ми е интересно, потърсих група в интернет, дали има къде мога да разбира повече информация. Намерих Лос Леонес дел волейбол Кубано, лъвовете на кубинския волейбол. Там се запознах с Рони Сорис, нашия общ приятел, който е модератор. И наистина с много приятен и родиран човек, който изключително много знае за кубинския волейбол. Той ги познава буквално от саранга на Симон до начинаещи волейболисти, много пише за тях, много им помага с информация, с клипове. Той е започнал чисто любителски. Впоследствие те са свързали състезатели с него, нали, да се интересуват кое е. Той ти е гостувал. Аз ти го бях препоръчал, както се казва. Аз трябва да ти благодаря за това, че всъщност покрай теб се всъщност запознах и с Рони, и с Никола, с които правим италианския подкаст. А Рони отделно ми беше гост преди това. Да. И в самия подкаст в първо темпо беше гост. Така, че... И с Рони наистина сме си говорили адски, но той буквално знае всякакви неща за спорта, извън тях, за и ме споделя какви неща. И наистина, те са изключително, че наистина да имаш първенство само 2 седмици в годината, да нямаш никакви модерни условия и неща, да те грозят такива забрани, че ако напуснеш. Но в момента имат много талантлив футбол. Те допреди 2 години само в Аржентина ги пращаха. Вече спокойно играят и в Европа. И между другото, струва ми се, че до няколко години е твърде вероятно големите имена да започнат отново да се притесняват от Куба. Защото има състезатели като Симон, който има още няколко години да играе, който се върна в кубинския национален отбор. Имат играчи като Марлон Янт,
който е в Лубе, макар че за момента естествено е резерва, но той е млад и изключително талантлив. Имат играчи като Мигел Анхел Лопес, който играе като четворка или като диагонал, който играе, поправим ако бъркам, в Сада Крузейро, който е точно. В Южна Америка. Имат играчи като Осниел Мергалехо, който също много ми допада като стезател, който играе в Шумон под ръководството на Пранди. Там има още двама кубинци, Алонсо и Ерера, мисля, че бяха, които също са изключително качествени стезатели. Така че кубинския волейбол напредва и най-после това отваряне към света, аз съм убеден, че няма как да не доведе до това кубинците първо да спрат, да изтичат като материал към други държави, макар че то не е изключено. Примерно Естрада, който играе в Модена, се говори усилено, че той желая да играе за италианския национален отбор, не за кубинския, макар че мисля, че за момента това не е сигурно. Така че за мен лично няма абсолютно никакъв спор, че съвсем скоро кубинския национален отбор може да бъде пак голяма сила, каквато беше до 2010 година. Абсолютно. А иначе до 2012 даже. Да, с Шумон беше интересен случай, защото предния сезон играха Марлон Янт и Мартин Атанасов и сега се продължи българо-кубинската връзка, играе Жоро Петров там и тези трима споменати кубинци. И наистина хубавото направено е, че залага на млади таланти. А специално за Марлон Янт, покрай тази група Лос Леоне, се запознах с майка му, която след се разбрах, че е бивша баскетболистка, много приятна жена. Участник на Олимпиада. Тя даже и бях говорил с нея и каза, че с удоволствие би се включила тя и Марлон в твой подкаст, защото тя като бивша състезател може да ти разкаже много истории. Самия факт, че 92-та са били на четвърто място на женския турнир и за Dream Team, в смисъл в Олимпийското село са виждали много неща и много приятна жена, защото аз съм голям фен на кубинския волейбол, търсих екип, обаче никъде не можах да намеря. Тя, Рони, нали, каза за мен, представя ме. Трудна работа за Куба, честно казано. Да, жената каза, че няма никакъв проблем, но просто сега с тези пътувания там е трудно, когато отиде в Италия при него, тогава евентуално. Тая група наистина ми харесва и е пример как се подкрепят, как са единния. Няма тук разделение, примерно, едините, знаеш, там бившия президент на Българска федерация го подкрепа, плюят срещу Матей и обратното. Трябва да сме по-едини, по-реални, но наистина това с телевизиите, което ни излъчва, ни помага за това. Трябва да се популяризират такива неща и да се дават добри примери. Волейбол наистина е спорт. А самия Матей Казински е наистина еродиран, наистина интересен човек, защото няма никакви скандали в личен план, както други състезатели. Самия факт, какви неща прави на тези години. Трябва върху такива хора да се говори, не да се дават някакви шумни такива еднодневники, теми, които няма просто как да запалят младите да спортуват активно. Нека да си поговорим сега за шампионата за смесени отбори, който ти организира миналата година в края в Пловдив. Откъде възникна тази идея? Защото ти спомена в началото, че волейбол е спорт, който понеже не е контактен най-вече, е подходящ да се практикува дори смесено, което е нещо много положително, тъй като той по тази линия, въпреки че няма. Това между другото е една интересна идея да има професионални, примерно, мачове между смесени отбори. Това би било интересно, макар че там проблема е, че понеже силата е много голяма, трудно ще се получи, но разликата между силата в мъжете и жените, макар че тя намалява. Нали, тук трябва да се отбележи, че жените удрят все по-силно, мъжете удрят все по-силно, но жените удрят все по-силно и всяка се доближава до мъжката сила, така че не е, може би, наистина много подходящо на професионално ниво, но все пак разкажи, моля те, за смесените отбори, откъде всъщност възникна идеята. Да. Ами често ти кажа, хващайки се за последното, което каза, в професионален план при жените много се дигна нивото. Едно време спомням, като почна да ги гледам, нали, беше масовата схващане, нали, някой дръпне 5-10 точки, някакви такива огромни амплитуди. А за професионална сила съмнявам, освен ако е нещо шоу елемент, както знаеш, там в Америка обичат подобни неща. Просто миналата година имам, да кажем, примерно се познаваме тук в Пловдив, както е голям град, не е толкова голям. И събираме се да играем, всеки си има групи в Facebook, събира се с приятели.
И решихме някакви различни предизвикателства, защото, да не знаеш, годината беше много трудна с тези локдауни, пандемии. Започваме чисто любителски, може би около преди една година, с стандартното обърте, знаеш, ученическото, с местен наляво един човек. Имахме желание да научим ротациите. Намери се едно момче, което е било при Владо Илиев, Владо Николов, извинявам се, с неговото училище. И даже когато започнаха 2015-та тези академии на Владо, последствия на Матей и на Радо, но съм се чудил защо не отворят в Пловдив и би било хубаво и възрастни хора също биха се записали. Но си направихме нещо, един вид като наша си такава школа, защото на него му се отдава да преподава и хората го слушат. И започваме постепенно. Той сам ни предложи, нали, ако искате да пробваме някакви по-различни неща, защото само е така, ако се играе, нали, не е интересно. Ти дори ако седнеш отстрани да гледаш, нали, ние сме любители, нямаме някакви претенции, но няма да седиш примерно повече 2-3 минути, няма да стане интересно. И той започна да учи, да, даже на него му е по-интересно един вид да показва, да преподава, отколкото да примерно да играе. Започваме с 4-2 ротация, с двама разпределители, последствие нещата почеха се навързат и вече играем 5-1. И по-интересни игри стават. Да обясним, може би, на слушателите. 5-1 е стандартната волейболна система с разпределител, диагонал, двама посрещачи и двама центрова. И именно това 4-2 е преходно към 5-1. И, защото аз много години съм гледал, исках да го науча. Гледал съм клипове, твоите клипове наистина са много добри на тази тематика. В интерес съм търсил килене и си правил специална поредица. Но някакси като е само с гледане става и започнахме да ги разучаваме, стана интересно и дали, знаеш, постоянно някакви нови предизвикателства, научиш нещо, искаш нещо друго и идва момент, в който нали, малко монотония, събираме се както всички други, примерно два пъти седмица да играем, но дори да стават много хубави игри, малко натяга и един ден през лятото просто ми хрумна да се организираме, да направим един турнир с групите, които пълно познавам, такива като нас, чисто любителски, не говоря за професионални отбори. И предложих да се съберем, да пробваме. Като организацията беше, 8 отбора бяхме събрани. Първи, и направихме го така, 7 кръга, всеки играе срещу другите. И на точки, нали, стандартно подобни неща, имаше изискване. Всеки отбор да има 10 човека минимум, максимум 14 и поне 2 жени, като едната задължително трябва да играе. И всяка една двойка от този кръг, примерно 4 мача на кръг, всеки имаше свобода да се организира помежду си, да си запазва часове, къде да играе. Нали, аз като организатор координирах и постепенно започна да става интересно, хората допадна им, обединих се като отбори, вижда ги как от кръг на кръг повече се сплотяват и почка да си правят екипи, да се отличат именно като отбори. Всеки последствие си направи някакви групи в месенджер, които там да си координират там техните си действия. Записваха си някои даже матчове, просто може би да си ги анализират. Ходиха, когато беше възможно и залите бяха отворени да гледат други отбори, които ще играят следващия кръг. Наистина, нали, в началото може би започнаха по-така любителски, но после им стана наистина интересно, защото примерно аз съм играл в такива турнири, които са били преди, но те са един вид бяха като маратон. Да кажем, пак 8 отбора за един уикенд. Играем примерно 2-3 гейма, защото няма как да се вместиш в това време и ти се случва да играеш 3 матча за един ден и от 8 до 8 вечерта ти се заед и едно голямо изтощение и накрая нищо. Докато така, нали, примерно един път седмица си играеш там в своята си група, през другото време знаеш, че имаш матч. И беше интересно, защото особено след примерно втория, трети кът вече гледаш класиране, кое е място. И аз бях го направил така, първите два отбора в крайното класиране да се класира директно за полуфинал. 7 и 8, нали, логично отпадат от по-нататъчна борба. 3 и 6 и 4 и 5 да играят плейофи, както е в стандартно първенство. И беше интересно, защото имаше всякакви казуси, нали, както се сблъскат професионални отбори, кой примерно има контузени играчи, нали, като любители, кой е зет заради работа или нещо подобно. А това си е контузия, в крайна сметка. Липси винаги. Аз 5 години съм играл в любителската лига в
Да, това беше нещо. Ма, ще да кажа в София, но тя не е само в София. Ние сме, аз лично, извинявай, че те прекъсвам, аз лично съм играл извън София в Ихтиман, в Ябланица и в Враца със сигурност. Мисля, че поне три града, честно казвам, в момента не си спомням, но в Ябланица и Ихтиман и така, че тя... Така че, а между другото, любителския волейбол е един от спортовете заедно с любителския баскетбол и любителския футбол, които в България са доста добре разпространени, тъй като има няколко любителски лиги, а сега твоята инициатива допълва. Да, и искам само да ти кажа, само ако да ти обясня, защото да, наистина има много специфики и иска да го направя наистина като е професионално. След всеки кръг се Никола Мазол е нашия приятел от Пиоле Ди Воле, много хубав сайт за италианско първенство, всякакви статистики, се радвам, че него го познавам и нали, свързвам го с теб и правите тези подкасти с него и с Рони. Иска да е наистина както професионално първенство. След всеки кръг се избираше най-добър на даден матч MVP, отделно Ladies MVP, нали, най-добра от жените и за фейрплей, защото исках да ги стимулирам в тези наградажи, се бях нагърбил да вода и статистика, макар че аз съм абсолютен любител с лист и химикал, но беше като точно като професионално първенство, да кажем италианското, нищо не липсваше. Примерно общ брой точки, асове и блокади и в след всеки кръг започна да ги качвам топ 10 и хората си ги гледаха. Нали? Някои се шегуваха, но се интересуваха и им беше интересно и накрая, когато свърши редовния сезон, на тези тримата, най-много точки, най-много блокади, точки от сервис, бяха дадени призове с тяхното име, за фейрплей, за Ladies MVP и се радвам, че Никола изготвяше след всеки кръг тези неща и това бях писал, защото си направихме страница във Facebook, че именно човек от неговия ранг, който изготвя за най-доброто първенство в света, да прави за нас, наистина много интересно. А и се радвам, че родители на няколко от играчи също ги подкрепяха, гледаха, когато зелите още бяха отворени до половината шампионата. И за мен като организатор беше много приятно да видя някой примерно баща на някой състезател, майка с по-малък брат, сестра на даден играч, защото имахме хора от 16 до 45, даже едно момче беше записал баща си, дори и майка си, защото нали, изискането беше да има двама човека и той имаха си нали, момиче, но записа и майка си и беше интересно. И смея да твърда, че точно това, където говорихме по-рано с теб, че жените наистина се старят много и по нищо не отстъпват и на мъжете на това ниво. Имаше ли отбор с повече от една жена играеща им предвид? Да, имаше някои играеха по двама. Примерно в моят отбор бяха двама. Две. Освен разпределител, имаше едно момиче, което играеше и либеро. Нямаше ограничения, както е в любителската лига, доколкото знам, аматьорската да е, примерно ако имаш жена, да е само либеро. Тук всеки си избира, но нали, масло беше разпределител или либеро. И беше интересно. И също така, след всеки матч, който искаше, водих едно кратко интервю от 2-3 минути, да кажем, първо мнение за матча. И се радвам, че имаше хора, които се съгласяваха и ги качахме в тази страница. Също така не отразяваше най-известния сайт в Пловдив, Пловдив 24, за което съм благодарен. Наистина беше интересно, защото след всеки кръг имаш първо статия за шампионата в сайта, първо си качахме в нашата страница видеа. И имахме група, нали, в която е за шампионата, споделяхме всички новини. И наистина, точно все едно си в истински шампионат 2 месеца. След това вече нали, плейоф и финали. Нямаше заради пандемията как да се направи с публика, но наистина финал беше интересен. Пуснахме го лайв, доста много хора го гледаха. И наистина се получи доста интересно. Когато имаше публика, доста хора идваха, гледаха, много хора се интересуваха и това беше хубаво. Мен ме рада, че още не беше започнал шампионата и хора, които в начало съм ги канил, стари познати, малко бяха скептични, нали, сега не мога, не искам. Не ми отказваха директно, но нали, следствие като почна, им хареса, защото идеята наистина новаторска, не е просто играеш там до припадък събота неделя. И други викат, айде кога ще започва другия, запиши не, ще намерим отбор, някакви такива неща. Много хора искаха да се включат, дори хора, които са играли на доста добро ниво. И пак имахме някои хора, но малко. Но като цяло беше интересно. Не е
Затова иска да окръста любителски, не е аматьорски, защото нека си аматьор, правиш нещо, което дори може да не си отрализиран за него, докато чисто етимологически, любителски, това ти харесва, правиш го с удоволствие. А и сега, като свърши турнира, нали, както се прави навсякъде, идеален състав на плейофите, идеален на редовния сезон. И сега групата е по подобие както и на футболните. Групите помежду си да се оговарят за спаринги, примерно някой търси, не му достига. Един вид като наш си общност. И се радвам, че хората вече все повече се включват и използват групата по предназначение. Март месец смятам да направя ново издание, вече да малко да вдигнем нивото, всеки да играе 5-1, защото за предното нямаше изискване, имаше хора, играеха 4-2, но се радвам, че по време на турнира всички го понаучиха, пробваха и пуснах анкета накрая от тези Google формулярите, всеки да си каже мнението. Наистина, от това, което гледам и сподели с хората, на хората им допадна, защото по този начин наистина изпитваш удоволствие. Никой не играе за пари, нали, такива неща, никой не поставаш или не иска. Всеки лев, който примерно сме вложили в награди, даже имам идея, примерно имам едно момче, което познаваме, ходим при него да играем. Той е скаут на Марица и даже аз шегувах с него. Викам, кажи колко искаш за финала да дойдеш да води статистика, защото един вид, нали, чисто любителски за мен да видя за какво става. Дума не е аз да стан, дали да водя с листи химикал. Един вид поне за финала да е професионално. Както и нашия приятел, примерно за другото издание, се надявам, Калян Кручиев, като професионален спортен журналист, да се съгласи за финала да дойде да коментира, да е наистина интересно. Защото ние сме, може да сме любители, но нищо не преше да имаме почти професионална организация. Аз даже сега това смятам да правим, поне зимните месеца се събираме, да тренираме. Защото ние почнахме точно подобно нещо, но не беше спряло март месец пандемията с едно момче, къде ти казах за Владо Николов в училището, му се отдава много. Дали преподава, има нуждата последователност. Събирахме около 20 човека, 3 часа. Първо час и половина само тренираме, после оставяме 14 човека да играем в волейбол. Имаш хора, които е чисто за тренировки на по-голяма възраст, но беше им интересно и защото не те натоваря само физически, но започваш да си навързваш нещата и изпитваш удоволствие. И точно това искам да създам. Нали? Не всеки може да... Каква е целта за следващия сезон? За март месец? Повече отбори, по-добра организация, съди всъщност имахте ли? Целта е да стане наистина ежегодно пролет и есен, кажем примерно март-април, може би нали, май, зависи, но да, за съди, това беше хубаво, че аз няма как да върша всичко и се намериха хора, които някои изработваха графики за шампионата, да изглежда професионално, имаше други хора, които са съди и за някои мачове имаше желание да имат съди, защото нали, безпристрастен, трудно се намира, беше някакъв отбор и трудно и нали, първо ще му се сърдат неговите съдборници, ако той съди. Даже има предложение, понеже имаме познати, които са в волейболни комисии в Пловдив, те бяха в отборите. Ако някой иска, може да си викне съдия, да си... Ние сме чисто любителски, но не така, нищо не ни липсваше от професионална организация. Доста идеи имах, но заради пак новите мерки, които бяха миналата зима, трудно ставаше, но вече като знаят, примерно кои сме, повече хора бих се включили със спонсорство, да кажем. Много хора искат да се включат вече, което не ти казвам, мен ме радва. И следващото издание ще бъде пак със същите критерии, нали, да има задължително жена на полето. Защото по този начин играта е по-интересна и по-малко агресия. Ма. В смисъл, никой не съобразява, да кажем, примерно, да не бие в нея или нещо подобно, но те се справят. В 95% от случаите не се е случило про някой отбор да я крие на посрещане или те се справят без проблем. И целта е наистина да стане приятно наше си общност, да се събираме, да се организираме. И се радвам, че много хора се запознаха покрай този турнир. Нали, противници само на 2 часа на мача. След това приятели. Даже мислих да направим и мач на звездите, като свърши шампионата от всеки мач да има по едно момче, едно момиче. Но заради пандемии имаше и хора непълнолетни, нямаше как да ги направим, но живот и здраве, нищо не ни пречи да се организираме. Почти това дори сме го направили почти с никакви средства, честно казано, но ето нищо не са статистика, отразяване в медия, видеа, интервюта,
Даже и жените се включваха на интервютата в моя специална рубрика «Как се шегува красивата страна шампионата», да ги питам тяхното мнение, харесва ли им турнира, нали, като е смесен, подобни неща, и на всеки му допада. Аз, между другото, първо искам да ти пожелая успех и за следващия шампионат, понеже това е една много готина инициатива, по мое лично мнение, пък и предполагам не само, но струва ми се, че това е доказателството, че когато се водят класации, най-добър състезател, фейрплей и различни награди, статистика, това винаги повишава интереса, защото по принцип ние хората сме визуални животни, така да се каже, и ние искаме да виждаме, че нещо се получава, искаме да има класиране, не просто да играем за ей така, нали, за удоволствие. На нас ни трябва някакъв стимул за успех, и аз съм убеден, че когато това нещо се прави с ентусиазъм, както го правиш ти, от една страна, и от друга страна, когато има някакъв стимул, дори той да е, дори да не е финансов, дори да е само просто аз да съм първи, аз да имам най-много точки, аз да имам нашия отбор да победи и да го пише някъде, а не просто да победим и след един час да се не забравили, че сме го играли този матч. Не е в това въпрос. Въпросът е наистина да има стимул. Аз съм убеден тогава, че на следващия турнир ще има още повече отбори и ще има още по-голям успех, и кой знае, може скоро това да се пренесе като идеи и в други градове, включително в София. Защо не аз? Разбира се, такива. Най-добре е човек да се занимава с такива неща. На мен ми е интересно направя, и в тази връзка това иска да ти кажа, че преди аз завърших спорт, в смисъл учил съм бакалавър друго, и като не специалист имах желание да работя като учител по физическо, също така мога и като педагогически съветник, работя ми се в училище. Уви не стана, но имахме точно такъв предмет, спортна журналистика, и ни преподаваше тогава един главен редактор на вестник Марица. И той точно това казваше, нали, трудно е, примерно, когато има някакви училищни шампионати, примерно някое обикновено училище играе с някоя елитна гимназия, там с даден спортист, да кажем, волейбол, играят един матч, всичко свършва. И аз им беше дал като нещо като курсова работа да пишем наши идеи. И аз точно това бях написал, защото на мен винаги ми ходят някакви идеи, даже как се шегувам и себе иронизирам. Когато съм мотивиран и вдъхновен, дори аз не знам какво може да ми хрумне, и имам такива идеи, но уви, не съм имал тази възможност да бъда в системата, но еве самия пример виждаш как е в Америка, нали, там вече нивото е съвсем различно, но чисто училище, шампионати по баскетбол, тук може да направят много неща, да има, да кажем, лиги, не просто играеш един матч там на срок, на година, всичко свършва, но трябва наистина повече малко да се направи по-модерно, да е по-интересно за самите, защото спорта не сте феномен. Намаля агресията и е по-интересно именно състезания. Иначе просто е така да играеш до припадък с едни и същи хора. Окей, нали, но трябва някакви чисто добронамерено се предизвика мен, но аз затова го направих този турнир. А целта ми е не е да се разширяваме до безкрайност, но да е някакво наистина ниво. И ми харесва, защото хората се съобразяваха и всеки примерно се спазваше някакви писани и неписани правила, и наистина се получи приятно. Нямаше някой отбор, който е прекалено силен и другите и още преди да са почне да ги страх, или някой отбор, който да е супер трагичен и, нали, другите знаят, че ще ги победят, и така с лекота. Получи се наистина интересно за приятелства, обединиха се хора, даже много хора ми казват, много че нямаме търпение, в момента тренираме. И мен ми харесва, защото именно събират се вече като отбори, и искат да играят заедно, други надграждат създадени играчи. И наистина, като прочетохме в тези сайтове, доста хора имат интерес. Даже прино ми говорят, искам да викам еди кой си прино играл до преди една-две години, другия пък в шампионски лиги. Викам такива, нали, бивши състезатели, окей, реклама е, но за тях има аматьорска лига. И другата ми идея е прино да няма някой супер отбор, ми нещо да кажем, както е драфт прино в NBA, прино пускат се, да кажем, петима, шестима някакви известни състезатели, всеки да може да си избере, примерно, последния избира първи, както е в NBA. Да е интересно, защото ако е някой отбор, който е прекалено силен, вече минаваме не любителски, ами полупрофесионално, и се губи ефекта. Да, то, в интерес на истината това е добра идея, макар че пък има и другия момент за това, че примерно определен човек се познава с друг, то е логично да иска да играе при него, а не с някой друг. Добре, в края на подкаста аз искам да те върна малко към началото и пак да си поговорим за италианското първенство.
без нали, да влизаме в твърде много подробности, тъй като имаме тази възможност и за напред. Сезона е дълга нива, както се казва. На първо място, как ти се струва италианското първенство до сега? С водач в класирането Перуджа, пред Лубе, Тренто, които вече са отново на трето място, въпреки че в началото имаха известни проблеми. И на второ място, и даже може би по-интересната и по-любопитната тема в момента е промените в регламента за плейофите, тъй като цели 11 от 12-те отбора ще играят плейоф, а пък последният отбор, който в момента е отбора на топ волей Чистерна, няма да изпадне и един отбор ще се класира от втора дивизия в първа, т.е. до година ще има 13 отбора в шампионата. Как се струва тая промяна? На място ли е? Закъснява ли е? Защо се прави по средата на първенството? И въобще, какво ти е мнението по въпроса? Ами, откакто ги следа от 5 години по-детайно покрай групата, постоянно има някакви промени. Нали, сега, окей, с COVID Италия е доста засегната, но всички тези промени, според мен, не са за добре, защото оптималният вариант е 12 отбора. Имаше моменти, които бяха 14, после ги намаляха на 13, сега, примерно, 6 кръга преди края, да кажат няма да има изпадаш, всичко се обезмисля и тези срещи стават безмислени. И, примерно, дори ще увеличават на 13 отбора, което за мен няма логика. Иначе първенството тази година не е чак така равностойно, както сме свикнали. Има наистина отбори, които са слабички. Модена много разочароват. Имат доста добри отбори, но са 6 или, не знам, в... извън топ 4. Седми даже в момента мисля. Извън топ 4, както сме свикнали. Съжаляваме за Верона, защото те без да разполагат с гръмки имена, преди година-две играха доста добре, но се радвам, примерно, че Матей играе толкова добре. Аз Спорухов игра миналата година много добре. Има голям талант. Се радвам, че доста добре се включи и се надявам, че ще продължи по този начин. Радвам се, че нашите българи играят доста добре. Алекс Грозданов в Равена представя страхотно. Сеганов играе като титуляр. И това е добре. Иначе тази година без съмнение трите отбора, които се открояват, са Перуджа, Лубе и Тренто. Имат много добри отбори, сплотени. И вярвам, че битката между тях до края ще е много интересна. Иначе тези неща с 13-те отбора няма да има изпадащи. За мен губи интерес към хората и наистина не е нещо приятно. Трябва да има промени за хубаво, а не просто някакви такива неща, които да правим услуга на някой отбор, да няма изпадащи. Такива неща са с отрицателен знак. Мен често казано ми се струва все пак, че решението за това плейофите да са от 11 отбора е абсолютно безмислено. Да. Тъй като то реално се губи състезателния елемент до края на първенството, с изключение на последния отбор, нали, който най-вероятно ще бъде Чистерна, тъй като те имат само 5 точки, а следващия мисля, че Падова има 11. Тоест за 5 кръга те трудно ще компенсират. 6 или 7 точки бяха, не си спомням със сигурност. Не съм проверил в момента. И другия момент е за изпадането. За изпадането мен по-скоро ми се струва, че решението е правилно и то е по проста причина, че отборите не са равнопоставени. Едни не играеха дълго време, след това трябва да компенсират мачове, да играят много по-често. Не може да се направи някакъв план за работа, кой с кого в моментна форма и така нататък. Затова ми се струва, че решението да няма изпадащ е по-скоро логично. За плейофите обаче съм точно на обратното мнение. То е абсолютно безмислено. Даже Никола мисля, че го споменава в рамките на последния ни подкаст, който публикувах онзи ден, че всъщност дори играчи, които са от отбори като Стефано Менгоци, центъра на Равена, те са против, въпреки че самите им отбори най-вероятно така ще се класират, а иначе нямаше да се класират за плейофите, точно защото се губи състезателния елемент. И това за мен беше доста странно решение, но подкрепям това за изпадащите. Наско, благодаря ти за това, че си поговорихме, мисля, че около един час вече за доста дълго стана, за което се извинявам. И още доста неща има да кажа. Мисля, че някакъв проблем. Можем по-нататък да го повторим, разбира се. Аз първо ти пожелавам успех с любителското първенство за смесени отбори. Повтарям се, това е една много готина, много хубава инициатива. И мен лично тя страшно ми допада.
и ти пожелавам успех с групата и се надявам, въпреки всякакви обструкции, препятствия и подобни, пак да гледаме български, т.е. не български, италиански волейбол по българска телевизия съвсем скоро, ако го коментира Калуян, още по-добре. Тяко, аз съм, не на шега съм му казал, ти си експерт и аз като любител може да не покая път да коментираме тримата. Би било интересно, но извън шегата наистина трябва да се дават подобни шампионати, особено когато и българи са замесени, защото по този начин запалваш хората и те следят с интерес. Ами, благодаря ти отново, уважаеми слушатели. Радвам се, че отново ни слушахте. Надявам се да го направите следващия път. Аз мога със сигурност да ви приканя, да, ако се интересувате от италиански волейбол, все си мисля, че ако следите нашата страница, то този шанс е доста голям, да потърсите групата на Наско, фенове на италианското волейболно първенство във Facebook. Линка ще го оставя в описанието. Същото ще направя и за, към страницата за шампионата за смесени отбори в Пловдив. Да харесате и тази страница, тъй като си заслужава и най-малкото да се подкрепи такава инициатива. Може да се абонирате за канала, ако не сте вече го направили, и да ни слушате и следващия път. Благодаря ви, чао и до скоро чуване!